Здравейте на всички, които гледат това видео. Аз съм Heart of One Shot Kill и днес ще играем Hearthstone отново. В момента пробвам другия микрофон от слушалките, тъй като видях, че другия имаше някакви леки проблеми с самото аудио, но без да говоря повече, направо влизаме в играта. Като днес най-вероятно отново ще играем Murloc. И разбира се отново без Бран Бронспиер, както виждате не съм играл в миналия епизод. Да, ето го самия дек отново. Да, 20 год костят дори се сещате. Да видим дали има някъде да махнем. Това може да е малко досадно, още по-гадно, но доста год, така че беше по-добре. Отново пускаме Constructed и чакаме да намерим опонента. Ето ни отново, играем срещу Медив или Мейдж. Оставяме бекстая, Vanish и Blade Fury са ни напълно безполезни в момента. Както и тези карти, но какъвто такъв дроу. Така. Coin Fallen Hero. Backstep Hero Power ми звучи доста добре. Endvame Eterna, за да запазим durability, което така или иначе може да не е толкова полезно, но все пак го запазваме. Fire Blast. Скип. Може би трябваше да атакне миналия ход, скипнахме едно демидж общо взето. И естествено може да играе и Fennel Knives, обаче на кой му пука. Това така като гледам може и Freeze Mage да е. Freeze Mage с Fallen Hero естествено. Въпреки че самата карта сама по себе си никак не е лоша. Мисля, че ще трябва да дронем тук. Да, даже хитваме фейс. Следващия ход ще играем Мазър Дрейк. Forgotten Torch. Да, това определено е Freeze Mage, обаче няма да е с два Fireball с два Forgotten Torch най-вероятно. Може да такъм отново не пречи особено много. Проблем е, че не дроваме нищо съществено, както виждате има 7 карти. Това беше перфектният момент за един Cold Light. Да, ще клирна естествено. Един Cold Light в момента ще ми дойде много добре. Естествено няма да го дронем, защото аз съм RNG God. Never lucky. Да, продължаваме. Вече 6 търн, нищо съществено не се е случило. Това не мисля да го клирвам по никакъв начин. Fennel Knives не е лоша карта за дроу. По принцип може да играя и Доктор Бум. Може да те буди Mirror Entity. Да, мислехме да играем Доктор Бум. Може това да е голяма грешка, но Ice Barrier, точно каквото очаквах, абсолютен Freeze Mage. Но даже не знам дали беше правилно да атакувам в тази ситуация, тъй като единственото, което правим е да милваме. Conjurer е една от най-досадните карти. Mirror Image не е чак такъв проблем. Даже е добре ако дронем един Cold Light. Естествено, че няма да го дронем. Имаме и друг вариант, естествено, който ми се струва доста по-добър. Правим така, Eviscerate, Shadow Pen и трейдаме с 0-2, т.е. се убиваме 0-2.
Уф, да, нищо съществено все още не се е случило. 8 търн вече. Това беше доста добър ход за един Вениш, а той вече си ползва първия полиморф за едно от най-добрите ми минончета. 3-2. Ще играем доктор Бум във всеки случай. Само ако имах едно повече durability на вепана. Не е worth да уействаме Blade Fury в тази ситуация. Въпреки че може да е много полезно. Но всеки случай му оставаше Даваран, да. Даваран аспиранта, забравих името на самата карта в момента. Това ще мисплей по принцип. Може първо да фаербластне някой от бомбите, след това да използва Roaring Torch за 7 демидж на Доктор Бум. Мисля на демидж, не кой знае какво, но все пак мисплея си е мисплей. Мисля да ударим това, не го убива и младата. Естествено, че ще убие него. 4 или 3. Това е браво. Веднъж аз да имам някакъв RNG. А тук може би трябваше първо да атакувам. Може би беше малък мисплей това, но мисля на демидж. Чух се дали да игра Cold Blood, но не мисля, че си заслужава особено много. Имам 5 карти в ръката, 18 в дека. Emperor Торисън. Или Starseeker. Надявам се да бърнем самия мап към златната маймуна. Цялото комбо ми идва. 13 карти, 2 от които са хилбот, 2 от които също са Cold Light-ове. 4 към 13 шанс да не се падне нещо хубаво, обаче разбира се няма. Тук имам няколко варианта, мисля, че най-удачният е да фейслеснем Emperor Торисън, след което да използваме Blade Fury и пък ако ползваме Blade Fury, трейдваме тук с Торисъна, убиваме го и това е всичко, което можем да направим. Пазим един Cold Blood, който не може да ни от кой знае колко голяма полза. А от друга страна Blade Fury може да е доста полезно. Изцяло може би това е правилният плей в тази ситуация. Запазваме вепана. Генгъп за 1 мана, Blade Fury за 1 мана и Вениш за 5. Във всеки случай не беше лош плея. Ронин. Мана Върн. На Face is the place. Или пак не. Получавам дабл дискаунт. И вкарам 5 damage face, което е доста добре. И имаме всъщност още един плей да Shadow степнем Ember Торисън, обаче не мисля, че се заслужава толкова, колкото всъщност е. Това мисля, че ще играем един хилбот. Ще използваме Shadow степа на него. И да, скипваме търна. Общо взето, какво направихме? Хилнахме за 8 и си взехме хилбот за 2. Това не беше още плей, имаме безплатен Blade Fury и Vanish. Sneed от Shredder, Pay to Win естествено, но... Ето, 2 карти в ръката, сега дори да дрона нещо хубаво, вече е малко късно. Пак ще играем хилбот. Този път ще ползваме и Vanish, мисля. 14 демидж, което... Някои хора могат да кажат, че това беше уейст на Вениша по принцип, но... Да, така е, но... Беше ме страх от тия 12 или там 13 демидж, колкото бяха. Малко повече от очакваното.
Тая игра не върви никак добре за нас в момента, Frostbolt може би. Полиморф, добре. Вече няма полиморфове. Ако дрона един Cold Light, пак няма да е кой знае какво. Ето го, разбира се, точно в момента, в който просто ще дронем колкото може повече карти. Вениш е много добра карта. Генгъп. Дахме малко карти, но не, кой знае какъв проблем това. Чува се дали ползваме втория генгъп. По-добре е още да не го ползваме. Играем отново Cold Light. 6 мана точно колкото за един Вениш. Отдронахме сап. Така. Тук имаме Oil Blade Fury. Ако не е страх твърде много от тия мана върмове, което аз не мисля, че е така всъщност. Ако генгъпнем Cold Light-овете и ако генгъпнем Cold Light-овете, няма да мога да генгъпнем Healbot. Но от друга страна има по-голям шанс да спечелим, така че мисля, че това е правилният плей. Hitface сменяме вепана, защото вече имаме Oil. Не използвах сап за едно от двете, защото във всеки случай следващия ход, ако дронен Cold Light, ще бъде много тежък за него. Освен ако няма литъл, естествено. Така. 8 демидж. 9 демидж фейс. Може би все пак трябваше да хилботнем. Тоест да генгъпнем хилбота, но ето го Cold Light, шансът беше много голям за този Cold Light всъщност, но все пак. Още един Cold Light и още един Cold Light. Още един път дробваме. И вече спираме с дрова, като правим така. След което атакваме фейс, хитваме с това. Това беше доста RNG между другото. И Blade Fury, като... Да, той най-вероятно има литъл, това не го съобразих. Той изтегли прекалено много карти. Добре, няма литъл, това ме устройва напълно мен. Оцеляхме този търн, което най-вероятно значи, че взимаме играта. Дровам още, милвам доста карти. 3 карти, аз имам 4, той има 4, това е добре. Бърнваме му Frost Giant-а. Теглим още естествено. My hand is full, това е целта, приятеля. Имаме 8 карти, няма дори да се милнем. Имаме 14 HP. Ice Barrier. Лошото е, че не е бърнал още торч, което значи, че най-вероятно в ръката има литъл все пак. Имаше и Emperor Tourism мапто да Golden Monkey. Това не е такъв проблем. Не дрона Monkey, това смисля. Unstable Portal нямаше литъл, което най-вероятно значи, че ние... Да. Well played. Играта беше много близка. Много близка. Ето го и хилбота. Само да не мисплейнем нещо. Той ще поеме едно демидж. Сега трябва да смятаме, обаче нямам... Всъщност преди да атакуваме мога да ми се падне още един Deadly Poison, което най-вероятно ще стане. 3, 6, 9 карти, хилбот. Дроу. Да, топ дека ви се рейд. Well played. Въпреки че така или иначе... Не, нямахме литъл все пак, но... Топ дек на топ дек ми беше последната карта, така че... Ами така се печели срещу... Това не беше дори Freeze Mage, беше някакъв странен микс от карти, но... Да. Така или иначе взехме играта. Доста добра игра. И да, ще се върна, когато намерим идея. И отново сме тук, като опонентът ни е
Паладин, или както аз го наричаме Баладин. Shadow Step не съм много сигурен дали ще ни е полезен, но махаме Shadow Step, Cold Blood също го махнах, по-скоро за лейт гейм ще ни трябва. Фенъл Найс не е лошо, Азер Дрейк е трагичен, Хилбота също е трагичен и не дронахме никакъв early гейм, който може да бъде резултат, от което може резултата да е, че загубихме играта, но ето го и спасителят на early гейма. Може да го игра него просто за самото темпо и за трите темич, но предпочитам да взема целия валю от него, като ето го и изплея от моя страна, но всичко е наред. Final Knives, Hitface. Следващия ход най-вероятно правим Hero Power и после Goblin Auto Barbar. Но ще видим. Шидът минибот беше може би най-лошото нещо, което можеше да се случи, но не е никакъв проблем. Да взехме early game или поне част от него. Така. Някакво бъвче може би. Плюс 3 атака и ваншот може би. Не, Шредер. Неговия дек може би е нещо някакво подобие на моя. Или може би дори същия. Ако играем Азер Дрейк. Даваме си Азер Дрейк, не знам дори я плей тук само на трейден така. Соним портал, всичко е наред. Теглим картата. Може и бъргъл да играем. И да ми почне да изпадне, но и топлей беше добър. 6-7 карти. Има много друг в дека, може би това ще е един от проблемите, защото нали, не е точно като истинския ми ролка е с разни едити от моя страна. Тук можем да го милнем вече. Един вениш. Като няма да изгорим нищо съществено. Следващия ход ще трейдим с всичко възможно. Играем бъргъл. Not bad. Можем да откараме 7-11 демидж. Или просто 8 и сап. Което не ми звучи като толкова добър плей. Мисля, че ще направим така. Трейдваме. Хитваме фейс за 8. И ако няма клиър, това ще е GG. Най-интересното е, че взехме Mysterious Challenger от Паладина. Много лошо, че играем ролк все пак, но не е проблем. Дори Concentration или кодите му вършат работа, което значи, че най-вероятно ще клирне без проблем. Едно мана спел Secret, о боже. Мек. Съжалявам се, тази карта не е толкова лоша за Паладин. Той, че можем да говорим за страшен бъв. 11. Колко има 6, можем да дроним веднъж. 8 карти, точно 10 ще станат. Какво по-добро от това? Get down. Not the best. Имаме сап. Можем и с това да се справим. Определено ще го сапна, няма да трейдвам, защото съм гри да искам да това фейс. Даже отивам много ин фейс. 8 HP, аз съм на 17, имам 2 хилбота в ръката, това ви трябва да е win за мен. Колко карти има? Има 10 карти, което значи, че може и да го милнем, но да. Ето го и Consecration-а, Trade с 8-2. Имаме Vanish, който за жалост
Да, който за жалост няма да можем да играем. 8 карти, ние имаме 6-9. Ще дронем два пъти. Това веднъж. Изтеглихме Вениш. Ще да отстъпваме това. Играме един хилбот. 3, 6, 9 карти. Ще да степнем това. Ако отлете ще трябва да го пазим, защото още не сме го генгъпнали. Secret Keeper, о боже. Газлов. Още два секрета може би. Един. Също така рандом мек. Да. Това беше единия мек. Два секрета не са проблем. Нямам черч миньони за жалост в този дек. Девет карти. Get down. Няма get down. Вениш. Като единствената карта, която да вземе, не видях коя е, но няма и значение. Добре, мислех, че ще върна Газлов. Но не. Джаглър. Това трябва да изджи победа за нас. Във всеки случай, по-скоро не би трябвало. Сменени вепана. Добре. Щом не е Curseblade, всичко е наред. Защото Curseblade... комбото. Браво за комбото. Ама за жалост, Hero Power ми... Golden Hero Power ми всичко ти добре. Sorry. Чува се да му покажа на Mysterious Challenger, просто е така. 5 демидж, това е един Eviscerate. С Hero Power. Много бавно играе този паладин. Get down, ама няма да спаси дори get down. Eviscerate? Топ дек Eviscerate? Please? Генгъп също върши работа. 6 карти. Този път ще трябва малко да помислим обаче преди да направим какъвто и да било плей. Хилбот е почти задължителен, първо да видим колко карти има, 9 карти. Играме Динамо. Генгъп, много добре. Ойл. Ойл обаче нямаме weapon за ойла. Много неприятно. Генгъп. Следният плей е Вениш, при който му убиваме Блинктрона. А другия е Хилбот. Вениш май ми се струва по-удачно, тъй като взема и самия Cold Light. 3-6, точно 9 карти. Винаги като бървам карти с Мил Рок и те са някакви незначителни. Общо взето. Лад теб. Нямам проблем. То си има някакъв проблем, но не кой знае какво. Като ние можем да играем два хилбота в този търн. И най-вероятно ще. Неприятен ще е самия хил от Трусилъра. Много забравям тия имена. Да, определено дабл хилбот. Има 7 карти, не е хубаво да дрова. Face is the place, Cypher Knife. Да. Predicted. Хубаво да имаш пълен Hero Power. Още нямам 500 телина, дори не съм близо.
Както казах в миналия клип, още аз не играя Constructed почти никога. Има таунт, това проблем ще или не ще разберем в последствие. Бърнахме и двата вениша, което със сигурност ще е проблем. Добре. Така, ще направим сейф плея. Само да го обмислим малко. Hero Power Вамело от теб. Silence и Assassinate на Белчер. Или пък... Да, всъщност това ще е правилният плей. Сега ще обмислим само за секунда дали трябва да... Да, ще трябва да снимам определено Белчера преди да го убием. И миснах Little. Welcome to my world. Осъзнах в момента, в който видях, че имам бъв за 3 атака. Silence Face, това беше много тъпо. Като видях 3 durability ми стана лошо заради къртове. Doomhammer. О боже. 3, 7, 9, 9, 4, 13 темичи. Много е близо до Little. Даже се оплаших за секунда. Но това ще е за тази игра. Мисли OP. Аз мога и само свепана да го убия, мога и с Hero Power. Да пробваме ли BM-а? It's time for BM. Да, не беше Little, но 3 демидж не е лошо. Well played и това ще е 2-0 днес. Никак не е зле. 19 ранг. От тия видеа може и да дигна някой друг ранг. Защото иначе няма да се сета да играя Constructed. Но така или иначе това ще е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. 2 победи днес. 2 сладки победи, една от което беше доста задълбочена, а другата доста дълга. На малко HP беше останал, но все пак това ще е за този епизод. Надявам се да ви е харесал и до следващата.